look like a hippo, but that girl got booty. That girl got booty. И здравейте хора, аз съм Джапейпи. Обърках си, извинете, Your Name BG. И ние ще играем минигеймс на сервера Minecraft. И да започнем. И те вече са започнат да играят. Да видим другата мини игра. Така, ще правим. Аз отивам долу. Ще спра на пауза, след като започне. Започнах ти. Бас. И аз ще бяга. Момичи. Те в тази мини игра не съм много добър. Това кажа сам. И паднах. Нали ви казах? Това започнаха ли бе? И стигате. Тази мини игра има и какво ще правят текста. Ще спра на пауза, докато влезе в играта и започнем. Ще го стартна. И да, върнахме си, започнахме играта. И сега започнаме. Но то с Милана. Или на мен Милана. Милахата. И то е така. И хладно. Оп. Умрахме. Как ми забелява. Тук ще гледам. То с Макс. 26, Макс 24, всеки ден играе. Всеки ден го виждам в сервера. Когато и да съм в сервера, той си е там. Така да е. Той обича като не е минигейм сам, защото не го виждам на кредитите ми друго нещо. Обича умирай, бе, Макс. Ти не си Макс, ти си буклук. Терет. Умирай, и бас. Ето влязох в Макснет. А то прилича на знака е. Да има на знака. Това се казва то Релахве. Ето то, както видите, то си е знака. Не знака е. Един направо скина знака. Това прави така. Така вижда с знака сигурно. Тук е да вляза с този, как беше? Забудилч. Това е втория ми клип на новия канал. Извинете, но може пак същите хора, дето са обедена за стария ми канал, пак да се обеденят за този.
Но си промених нейма. Защото ръзна JPFP и печеля. А то така всички влизат. Така. Какво прави този? Какво прави този? То Даниело да е. Така прави. Бас човека. Бас знака вия. И ту такъв цвят. Къде има е? Ту на най-лесното падна. На най-лесните минути. Браво на... Аз един път, как да кажа, оттам, тук до там, опитах се да джимпя, падна и се опитах 3 пъти, но падна. Затова вече не пробвам. Мамо, умрях. Казах ви. Тук трима души има, да вляза тук. Телефон купраже. Просто леля. Лело. То с Макс слепак тук е. Един тук англичан ми даде ская паси. Слама. Каза, че съм бил хакер на минигеймса. Ето около хакер, аз съм добър. И стигаре. Телефон умирай. Паднах ми този. Къде отивам, бе? Тук. Ето, влизам. Ще спра на пауза, като почнем. Ще стартна. И да, започнахме. След дълго време нещо става. Ето. Сега още една мини игра и слушам клипа. Аре бе. Подарък. На капана така. Мамо. Мама паднаха, ние останахме двама и стопката. Дет причина цар. Ало, Фарима, умира, бе. Аз няма да умра. И стигаре, кой печели. Кой спечеля от... Аз спирам. И да, надявам се видеото да ви е харесало. Аз бях HyorNameBG. Ако искате абонирайте за мен, ако ви харесва клипа, лайквайте и чао!